Tarzan Studio. Те пожелах, разбрах, че ти си моята съдба, от Бог за мен създадена. Ще бъда с тебе в добро и зло, ще плачем, ще се смеем заедно. И няма аз да те предам, света в ръцете ти ще дам. И на сладвеният ни ден с бяла рокля мен, сватбен бус, танцувай с мен. Най-щастливият ми ден, най-красивият момент, сватбен бус, танцувай с мен. И не знаеш как да продължиш, ела на рамото ми поплачи, аз ще целувам твоите очи. Когато дойде в живота хубавите дни, когато дойде в живота радостта, не забравяй, моля те, помни, обичам те завинаги. Днес е сватбеният ни ден, с бяла рокля ти пред мен, сватбен бус, танцувай с мен. И пред всички каза да, да си моята жена, казам да на любовта. Приятели, Стоянка и Петър ви канят на сватбеното тържество на Николай и Антуанета, което ще се състои на Екатерината от 17 часа. Датата е 05.06.2022. Ще гостувам аз там. Елан текера съм гишукар купони от жарато бенге, тинкала съм гишукар. То бяв, то Николайско, име е Антуането. Антуанетако, някой не са с него.